това видео ще представим Complete Dynamics в неговата най-висока мастер версия. Мастер версията на Complete Dynamics е за по-взискателните хомеопати. Тук ще видим опции, които са налични само в мастер и ги няма във версията за практикуващи Practitioner Edition. Тази информация може да се намери в секцията Help или Помощ Complete Dynamics. Както се вижда вляво на менюто, имате възможност да изберете да четете опътването на английски, а също виждате, че можете да изберете и преведено на български опътване, като тук всички помощни текстове са на български, а книгата и примерите са на английски. Реперториални филтри. Реперториалните филтри са ви нужни, когато желаете да търсите рубрики само от определени автори, като в Attack, Kent, или да ограничите реперториума до определени рубрики, за да може резултатите да са надежни и да са малко на брой. Нормално модул книга изглежда като книга за четене и показва съдържанието на Complete Repertory, като включва всички рубрики, всички лекарства и всички източници. Както в Practitioner, така и тук в Master е възможно да се филтрира книгата с предварително избрани критерии. Отиваме на книга, избрано от книгата. Тук имаме списък от няколко варианта на филтриране. Нормално е зададено пълно, където участват всички автори. Класическо ще ни покаже рубрики само от тези класически автори. Това са традиционни автори, работили до 1935 година. Има добавен и филтър, наречен надежни автори или Reliable Authors, при което реперториумът се ограничава само до признати от Джордж Витулкас като надежни автори. Виждаме, че надписът тук се смени и в момента рубриките, включени тук, са само от тези надежни автори. Виждаме, че тук вече няма надпис, защото нямаме активен филтър. До тук при двете версии, Master и Practitioner, нещата изглеждат еднакво. В Master изданието вече е възможно да си създадете ваши собствени филтри на реперториума, според вашите предпочитания. Затова филтърът се създава от общи предпочитания. Избираме книга и се отваря Repertory Filters, това прозорче. В празното квадратче виждаме, че все още не е въведен никакъв филтър. Добавяме нашия филтър, като натиснем бутон плюс. Показва се нов прозорец. Даваме най-горе някакво различимо име на филтъра, например демофилтър. После в празното прозорче избираме авторите, които искаме да включва нашият филтър. Виждаме тук, че има една отметка Major Authors Only или само основните автори. Ако тя е отметната, тук ще присъстват само основни автори. Ако премахнем тази отметка, ще се включат всички автори,
а това са около 1250. Можем да изберем ето, нашите избрани автори вече са в прозорчето. Разбира се, че можем да променяме тези автори, можем да ги премахнем, можем и да ги сложим, други на тяхно място. Като просто премахваме метките от тези и можем да сложим други. По-надолу можем да зададем филтър, като се ограничим в период от време. Ето тук задаваме началната година на публикациите, а тук можем да зададем крайната година на публикациите, които искаме да участват с рубрики в нашия реперториум. Така ще се появят само автори, работили и публикували в посочения период от време. Друга опция е да въведем ограничения по лекарства. Например, задаваме да се показват само лекарства в трета степен и по-висока. Като това можем да го направим в комбинация с минимален и максимален размер на рубриката, според съдържаните в нея лекарства. Ето от тук. Можем да ограничим рубриките и по тип. Като първи пример ще създам филтър на реперториума само по време. За целта ще премахна всички останали отметки. И лекарства от трета и по-висока степен. Този филтър вече е добавен към менюто и се вижда тук. Ето, присъства в списъка под зададените предварително филтри. Избираме ето тук виждаме, че сега реперториумът показва само лекарства в трета и по-висока степен и само рубрики, свързани с време. Ще минем отново напълно. Вторият пример, който ще ви покажа за създаване на филтър, е бързо създаване на филтър само с един автор. Кент, например. Може да бъде и друг. Натискаме плюс за нов филтър. Задаваме му име. Избираме желания от нас автор. Ето той присъства вече тук. Окей. Виждаме нашият филтър присъства тук. А сега ще изберем, както виждаме тук, да се покажат само рубрики от автор Кент.